Ама искам да го... Ивелин. Ето ти го грим. Го грим. Къде? Сега приема човек. Да. То с кой е тъсурсата, бе? Това на Макрон един си. 1101. 1101. Къде ти трябва да стане? Тук се вижда добре. Кой? На Вакрона си бе ти го бе, 1101. Тет деля петит летиция. Това е френски развър. На 25-та. Вакрон авион е алти, приска деля петит. Аз не. Собственика му свири на кучето. Където като древния до нас. Да. А кое куче? Ама ти нали виждаш кой го представя той куче? Ето и. После ли он е тято чека дет взима? Не е ли той? Не, аз на него го направих с бяла глава, го видях и заради това. Това куче не му се ходи ли? Не се ходи. Ходи му се. Това е миналогодишния световен шампион при нас. Млади. Не. Там където бяха.